Днес получих много интересен въпрос в ей това писмо, коментар от ето тази страница, който въпрос е свързан с инвестициите и с забогатяването, но човека го е публикувал, т.е. пуснал е въпроса си, коментара си под неправилната страница. Както и да е, въпросът е много интересен и сега ще ви го прочета. Така, ето го и него. Въпросът от Стефан. Здравей, имам бърз въпрос. Беден студент съм на заплат. Искам да инвестирам малка сума в акции. Нямам резервен фонд. Сумата е 200 долара в eToro на малък брой акции от различни компании. Плана ми е дългосрочна инвестиция 200 долара всеки месец в същите тези компании. Разработвам малък бизнес точно сега и до края на месеца сайтът ми ще е публичен из домейн. Искам да инвестирам много и имам голямо желание, докато си разработвам бизнеса. Според теб, разумно ли е да го направя сега, в това финансово състояние? При неуспех от моя страна няма да търси отговорност от другите хора, от Стефан Владимиров Вълчев. Поздрави и много успехи през тази година! Здравейте от мен, Иво Игнатов. Не съм записвал видеа в видеоканала от много отдавна и още много дълги месеци нямаше да записвам поради една основна причина. Аз правя нещата, за които говоря, и в доста мои видеа съм ви споделял, че най-добрият начин човек да успее е като фокусиран. В момента разработвам вероятно един от най-големите проекти в живота си, едно от най-големите неща, една програма, която мисля, че ще преобрази по един прекрасен начин живота на хиляди хора. И се занимавам с това нещо вече може би от около 8-9 месеца. Нали, в момента съм на около приблизително 70% от това, което е готово в програмата, т.е. от нейния прогрес. Та, в този период от време, ако отидем на видеоканала в YouTube, ако плъзнем надолу, мисля, че това е последното видео, което съм записал преди 6 месеца. Изтърсих се с колелото в планината и така баят демидж имаше. То от 6 месеца не съм записал нищо аз лично. Споделях чуждо съдържание, което е полезно за хората. Изобщо нямах никакво намерение да записам видео и днеска, както и може би следващите 5-6, дори и повече месеци, защото исках да остава фокусиран върху този проект, тъй като това е най-важното нещо, върху което работя вече от доста време. Но тъй като този коментар е изключително стойностен, човек, който го е написал, е изключително интелигентен млад човек, обикновено трудно да се сдържам в такива моменти да не отговоря на тези хора. Аз полагам на всички хора, когато имам възможност, разбира се, но когато видя, че човек е предприемчив и интелигентен, на мен ми прави удоволствие да отделя от личното си време, като нали, тези, които ме познават, знаят, че аз съм нещо като маняк на тема време. Тоест аз приемам времето като едно от най-важните неща, най-важният актив в нашия живот. На първо място е времето, на второ място е здравето и оттам нататък всичко останало. Времето е номер едно за мен, но реших да инвестирам моето време, за да отговоря на този човек именно поради тази причина. И днес ще си направя една малка пауза от работа върху проекта, като запиша това видео за вас. Като имайте в предвид, че в това видео ще има много ползи, но не всеки ще успее да ги зацепи и разбере. Нали, това зависи от вашата степен на финансова грамотност. И ето го коментара на Стефан Владимиров Вълчев, като моят отговор е доста по-дълъг от неговия коментар, разбира се. Като леко изкривен професионален интернет маркетър, искам да видя неговата инвестиция в съдържание, каква е моята в моя отговор. Просто искам да видя броя на думите, които е написал той и начина, по който аз съм отговорил. Значи той, Стефан, написал около 98 думи, само да копирам и моите. Така. Така. 671 думи. Тоест аз инвестирах, не съм засичал точно времето, казвам го по интуиция, около 45 минути от моя живот, от моето време, за да отговоря на този човек, но пак казвам, аз го направих с ясната представа, че този човек заслужава да му обърне повече внимание, не че другите хора не заслужават, но това е човек, който е в прогрес, човек, който е в развитие. Сега ще прочета моя отговор, който съм дал на господин Вълчев и след това ще направя една дисекция на моя отговор, за да вникна малко повече в дълбочина, защото когато аз създам съдържание, давам много примери, които са лесно разбираеми.
Но винаги в моето съдържание, между редовете на моето съдържание, между кадрите на моите видеа, има допълнителни неща, които са насочени към определен тип хора, хора с определен начин на мислене и с определено развитие, с определени познания, които неща не всеки вижда. Затова днес ще прочета не само моя отговор, но ще направя една десекция на този отговор, за да можем да влезем малко по-дълбочина на нещата, тъй като те са много важни, свързани са с финансовата грамотност, свързани с световната економика, макро- и микроекономиката, свързани с инвестициите и, разбира се, с това, което всички ние се интересуваме, да печелим пари, като надявам се всеки от нас се старае по максимално добър начин да го прави, т.е. като дава максимални ползи за другите хора. Нека сега влезем в съдържанието. Първо ще прочета отговора си и после ред по ред ще направим една бърза десекция. Здравейте, господин Вълчев! Щеше да е по-добре да напишете този коментар под страниците за акции. Коментарът е написан на страница, която се говори за злато и сребро и за инвестиция в благородни метали. Просто човек го объркал място, където коментирал. Аз му казвам кои са съответно страниците от уебсайт InvestaInfo, за да може той да следващия път, ако има желание да коментира или да пита нещо, да го направи на правилните страници. Та първата страничка е тази за акции, която в случая е номер 4. Втората е за платформата на брокера eToro, която е ето тази страница eToro, и видео обучението за акции, която е тази, където пише видеа тук отгоре. Човекът е коментирал на страница номер 3, която е за злато и сребро, както и да е. Вместо тук страницата за злато и сребро. Знаете ли кои хора се изразяват така? Забележете изказа на младежа. При неуспех от моя страна няма да търси отговорност от другите хора. След малко ще го коментираме. Така се изразяваме само хората, които поемаме пълна отговорност за всичко в живота си. Така се изразяваме само успелите хора. Може в момента да не го разбирате или вярвате, но вие вече сте с майндсета на успелите хора. Относно въпроса ви, за студент, който е на заплата $200 на месец, на мен ми звучи като огромна инвестиция. Дори ви се чудя как на тази ранна възраст и в скоби и при работа на заплата за друг човек успявате заделяте $200 за да инвестирате. В същото време стартирате и бизнес. Браво на вас, не спите, както правят, както всички знаем, над приблизително 95% от хората на Земята. Ако сега сърцето ви казва силно, искам да инвестираш, вероятно трябва да го послушате. Хората и егото лъжат, но сърцето никога. Другия въпрос на Стефан е, според теб разумно ли е да го направя сега в това финансово състояние? И моят отговор е, не съм запознат с финансовото ви състояние и затова не мога да дам максимално обоснован отговор. Но тъй като вероятно сте на възраст около 18-25 години, вие можете да поемете значително големи рискове, защото имате още много години пред вас. По-надолу, старите хора не могат да си позволят поемането на големи рискове. Искате да инвестирате в едни и същи компании, вероятно с cost to averaging. Ако не знаете каква е стратегията cost to averaging, набързо обяснявам за тези, които не знаят. Това е да вземате една и съща сума пари, която вие можете, и всеки месец или всяка седмица да инвестирате в едни и същи активи, в едни и същи акции в този случай. Аз лично не бих постъпил така и не го правя, когато инвестирам, защото според мен cost to averaging е изключително глупава стратегия. Тази стратегия би имала смисъл само ако живеем в времената преди 1971 година, но сега сме вече 2023. Тази стратегия не струва, защото тя не отчита инфлацията. А инфлацията и нейният скрит за финансово необразованите хора инфлационен данък се трупат от 1971 година, та чак до сега и ще продължават да се трупат, докато работим с фиатни пари. Но вярвам, че дори инвестирането с глупаната стратегия cost to averaging е по-добре от това изобщо да не инвестирате. Защо? Защото сме в инфлация над 50%, в рецесия и цените на всичко на фондовата борса са яко надолу, след като обаче балонът беше напълнван жестоко с години, особено след 2019 година. Аз чакам от около 2 години да дойде този момент.
Чакам пазара да се срине, а това вероятно ще се случи в близко бъдеще. Никога до сега в моя eToro профил не съм имал 25% от баланса ми заделени чакащи пари. Сега тези пари и още много други в банковата ми сметка чакат фондовия пазар да се срине. Това е момент, в който ще инвестирам яко, защото цените на акциите ще са супер надолу. Те ще бъдат на безценица. Това е златен момент за трансфера на богатствата. И по-надолу съм написал на този млад човек какво аз бих направил на негово място, което, разбира се, не означава, че той трябва да ме слуша, нито да ми вярва. Той сам трябва да избере какво да прави. Ето какво аз, Иво Игнатов, бих направил на ваше място. Първо, ще започна да създавам своя резервен фонд. Заделям, например, $150 в резервен фонд, което са бели пари за 4 дни, и $50 инвестирам в акции всеки месец. Две, няма да използвам cost to averaging, а ще инвестирам спрямо икономическите цикли и логиката към този период от време. Въпроси: каква е икономиката сега? Какво се случва? Кое е най-вероятно да се случи в близките 1, 2, 3, 4, 5 години? Кои са първите акции, които ще полетят нагоре след като цикъла се обърне и световната икономика започне да се оправи и да расте? И други подобни въпроси от второ и трето ниво на мислене. 3. Ще работя главно върху себе си и върху бизнеса. Ще се фокусирам на 100%. Добрият бизнес е равен на вашата свобода и вашите свободни капитали за инвестиране и за още по-голямо забогатяване. 4. Ще продължа да се уча от успелите хора и да крада техните знания и опит. Безценно е и ви спестява десетки години, време, усилие, нерви и много пари. Обичам живота си и не бих променил нищо в него, но също много бих се изкефил сега да не съм на 46 години, а да съм на 20 години и да знам и мога това, което знам и мога сега. Вярвам, че съм ви бил от полза. Моля, пишете коментарите си под правилните страници, за да помагаме с информация и на другите хора, които се развиват за свое добро и за доброто на всички нас. Успех, Стефан и Иво Игнатов! Така, това беше моят отговор. Искам още много неща да кажа на този човек, но няма как да му кажа всичко, което искам да споделя с него, защото това означава да напише коментар да не знам колко хиляди страници. Няма как да стане, няма кой да чете толкова много. Затова нещата се дават на порции и в видеята, и в страниците на моите уебсайтове. Просто няма как цялата информация да бъде обхваната в едно малко нещо и да бъде дадена веднага на готово. Човек трябва да инвестира време в тези познания и да се ориентира спрямо ситуацията, т.е. да бъде адаптивен. Нека сега да направим една десекция на моя отговор, за да мога по време на тази десекция да дам още много допълнителни ползи както за Стефан, така и за всички вас, които ще изгледате това видео до края, а не за онези разсеяните, дето гледат 15 секунди от нещо, което може да промени живота им и след това гледат кученца, котенца, кое е последната чага звезда, последния инфлуенсър, какво направили, супер известна звезда, което си е тотална загуба на време, на живот, на пари и общо взето на щастие. Единственият начин човек да бъде щастлив и удовлетворен е като живее пълноценен живот. Единственият начин човек да живее пълноценно е като израства, като расте, като се учи, като знае, може и прави повече, дава повече полза за другите хора. Тогава човек е истински щастлив и тогава е истински богат и тогава е истински свободен. Та нека започнем с десекцията. Първо, между другото, искам да поздравя Стефан Владимиров Велчев, изключително интелигентен млад човек. Просто, когато човек има опита и знанията, той може буквално за няколко секунди или да прочете един бърз текст и да разбере какъв човек стои срещу него. Този човек е студент и вероятно е млад, някъде около 20-та си година, и той има огромното желание да инвестира $200, които са доста пари за неговата възраст, при условие, че сам се нарича беден студент, нали? Изказът му е доста добър. Човекът в момента започва малък бизнес, те първо ще си кача сайта, пожелавам огромен успех, за съжаление още не съм развил пари инфо, където ще си говорим единствено и само за интернет маркетинг, темата е огромна, там ще си говорим как се печелят пари от интернет, но по правилния начин, защото в интернет е пълно с буклук, пълно с неработещи простоти, пълно с хора, които нищо не разбират и говорят брутални глупости.
настръхвам само като чета простоите, които виждам там. Та този човек е млад, образован, явно доста надъхан. Това, което ми харесва, ето тази фраза, която след малко ще прочета отново в моя коментар. И също така забележете, той си е написал трите имена. Това говори много за него. Също така поздрави, поздравяваме и ми пожелава успехи. Повечето хора искат да вземат нещо, но дори не могат да кажат, ей, желаете всичко най-хубаво. Нещо елементарно, което всеки може да направи за една секунда. Просто като прочетете как се е изразил човека, разбирате, че човек на място. Човек, който има голямо бъдеще. Нека сега влезем в моя коментар, ще пропусна първата част, където обърква страничката, където коментира и направо почваме тук. При неуспех от моя страна няма да търси отговорност от другите хора. Това е една изключително ценна житейска концепция. Тя не е свързана само с парите, инвестициите, акциите, облигациите, с каквото се сетите друго. Това е нещо като слоган на всички успели хора. При неуспех от моя страна няма да търси отговорност на другите хора. Това е единственият начин да бъдете щастлив е точно с този майндсет, точно с този начин на мислене. И този начин на мислене гласи следното. Каквото и да се случи в моя живот на Иво Игнатов, аз съм отговорен за него. Казано по-просто, или както казва един от моите ментори, Джон Кихол, ако спрете на светофар с колата си и някой ви удари и ви стряска отзад, кой е виновен? Много ясно, той дет ме е блъснал, той не спази дистанцията. Така мислят хората без опит. Вие сте виновни. Ама как така, вивца ти, тъпи си, лут ли си, как аз съм си паркирал, чакам си на червен светофар, един миналит отзад има треска. Това е концепция, която малко хора могат да разберат и затова малко хора могат да успеят и да бъдат щастливи в живота. Каквото и да направите в живота си, вие сте отговорни за него. Вие сте решили в този ден да излезете там, точно на този светофар сте се случили да бъдете и точно така се е случило, че някой ви е треснал отзад. Предполагам, че все още не го схващате, бе, ти лут ли си, бе? Как така аз? Знал ли съм се, че някой ще ме удари отзад, че да стана точно на това кръстовище с колата си? Живот е енергийна вибрация. Това, което излъчите от вас, вие го привличате. Няма да влизам много по-дълбоко, защото темата пак е много дълбока, за нея говорим на ivoignatov.com. Това, което излъчите, вие привличате. Вие сте привлекли този човек да дойде отзад, да не внимава, да не спази дистанция, да не ви види и да ви тресне отзад колата. Най-простичко и бързо казано. Знам, че не ви го обясних максимално добре, но нямам десетки часове за да го направя. Изисква се повече четене информация, за да може да осмислите как цялата Вселена работи. Как енергията от видимия свят отива в невидимия, как невидимия отива в видимия свят. И как енергията, енергийната ви вибрация привлича същото, което вие излъчвате. Запомнете просто тази сентенция. Каквото и да се случи в моят живот, аз нося пряка отговорност за него. Този човек има този майндсет и малко ми е странно, че на такава леза с 20 години той е толкова надълбоко в нещата. Може би самият той не го осъзнава, но той го е написал, съответно първо е създал мисъл за това нещо, което означава, че той е посятал в неговото съзнание и подсъзнание, което вече го предопределя като успешен човек. Той може в момента да е много зле финансово, здравословно и във взаимоотношенията си, но той има майндсета на човек, който ще просперира. Стига нещо да не се обърка по пътя и да не смени курс. Но в момента той е на изключително готин, на изключително правилния курс. Стъпил на изключително правилната пътека в живота си. И ето тук продължавам. Така се изразяваме само хората, които поемаме пълно отговорност за всичко в живота си. Така се изразяваме само успелите хора. Това беше целият смисъл на това, което казвам. Това е цялата сентенция. Дори да не го разбирате, запомнете. Вие носите 100% отговорност за вашия живот. Да, ние можем да обявим всеки друг. Онзи ме напсува, той ми е виновен, не ме харесва. Повинете ли се случи, някой ви е напсува, че не ви харесва. Той не ви познава. Той не знае как мислите, как оперира ума ви. Какво знаете, какво можете. Какво ви пука, какво говорят другите за вас. Развивайте се и правете добро за другите хора, без значение какво правят те. Продължаваме. Така може в момента да не го разбирате или вярвате, но вече сте майсета на успелите хора. Това, за което говорихме. Относно въпроса ви за студент, който е на заплата 200 на месец и на мен звучи огромна инвестиция. Наистина на тази възраст аз нямах такива пари. Нали, на тази възраст аз разполагах много по-малко финансови средства. Може би той има желание, пък ги няма или ги има. Би трябвало да ги има след като ги е написал човека. Дори се чуя как тази ранна възраст, нали, имате тази възможност. В същото време стартира и бизнес.
Браво на вас, не спите, както прави 95% от хората. И това също е много важно. Ако сега сърцето ви казва силно, искам да инвестираш, ако той го чувства, ако той чувства играта, ако иска да играе, ако иска да влезе, ако естествено той изпитва страх. Аз когато влизах в инвестициите, изпитвах страх, макар че аз 10 години психологически се подготвих, дето се вика, защото не знаех как да инвестирам, коя платформа да използвам. Нещата на времето бяха доста по-слаби, по-неразвити, нали? Сега много всеки лесно може да инвестира. Това не означава, че трябва да го прави. Без съответната подготовка ще си загуби парите най-вероятно. Човек, който не знае какво прави, който бърз и който играе хазарт. Ако сега сърцето ви казва, искам да инвестираш, вероятно трябва да го послушате хората и егото лъжат, сърцето никога не лъжи. Единственият проблем, който може да има тук е човек да обърка егото си с душата си, с това, което иска сърцето. Следващия въпрос, според теб, разумно ли е да го направя сега в това финансово състояние? Аз не знам какво е финансовото състояние, защото човека нито е написал колко печели, нито какво работи, нито какви са тенденциите в бранша, нито дали е обвързан, нито дали има сериозна приятелка, нито какво има хобито, нито как харчи, нито какво има в банковата сметка. Много неща остават неясни за мен и няма как да му дам дори приблизителен отговор. Затова му написах, не съм запознат с финансовото състояние, затова не мога да дам максимално обоснован отговор. Но тъй като вероятно сте на възраст между 18 и 25 години някъде, вие можете да поемете значително големи рискове, защото имате още много години пред вас. Ето това е също много ключово, когато човек реши да инвестира. Колкото по-млади сте, толкова повече грешки може да допуснете да направите. Тоест, вие, примерно той, ако е на 20 години този човек, той може да до 25, до 30 да прави грешка след грешка след грешка след грешка и може да си го позволи. Но когато стане на 30 и е направил 100 грешки, примерно, той ще си я взел и поуката. Ако е интелигентен човек, този специално е, което означава, че след 30 годишна той ще просперира на базата на проба грешка. Има и по-лесен начин за това, като учите от най-успелите хора и от най-истинските хора. Защото в интернет днешно време ще намерите много успешни хора. А те имат стотици хиляди последователи. Много често се оказва така, че тези хора са псевдогурута, копипейстери, хора без опит, които просто имат добра стратегия в YouTube, за да излъжат алгоритъма и с време да натрупат последователи, но това не означава нито, че последователите не са умни, нито, че тези хора могат да ви научат на нещо. Трябва да може да откриват джемовете, скъпоценностите, между камъните и най-вече между акутата, защото има много акута лайнца в интернет. Всички правим грешки, разбира се, понякога като по-млад и аз съм правил грешки, и аз съм приказвал и говорил глупости и правил глупости, но с времето тези неща би трябвало всеки от нас да прогресира и да ги изчиства. Старите хора не могат да си позволят поемането на големи рискове, аз в момента съм на 46 години между другото, поемам много големи рискове все още, не супер големи и с моя опит мога да си го позволя. Но колкото по възрастта напредваме, толкова по-малко рискове може да поемате, защото нали, средният живот човешки е около 80 години, грубо. Искате да инвестирате в едни и същи компании, вероятно с Косто Евич, което е почти сигурно, че е така, защото той иска да инвестира Стефан едни $200 всеки месец в едни и същи компании. Това е стратегията Косто Евич, който не знае какво означава. Това е изключително тъпа стратегия. В интернет, ако потърсите информация, 50% от хората ще ви кажат: супер е, Косто Еричик е върха, дай, бачкай, мачкай. Другите 50% ще ви кажат: това не струва. Аз съм от тези, които ви кажат: това не струва, и то е економически обосновано защо не струва. Това е лъжовна стратегия, информацията от години се трупа, нали, в интернет, която е стара, която е неадекватна, която не отговаря на реалността, но понеже Косто Еричик е изключително проста стратегия, вкарвате ни същи пари всеки месец, на едно и също число в ни същи компании. Имам въпрос. Предполагам, че повечето от вас са супер интелигентни хора, иначе няма да гледате такива видеа. Ще гледате котенца, чалга, звезди и глупости. Ако нещо е толкова просто, че всеки месец инвестирате в него едни и същи суми, по едно и също време, в едни и същи компании, възможно ли това да ви прави супер богати, да сте различни от другите хора? Ако беше толкова просто, ами че те 50% от населението земята ще го прави, другите 50% ще да видят колко супер работеща Косто Ерич стратегията, ще и те да го правят и всички ще да тънем в ухолство и богатство, ама това няма как да стане. Косто Ерич, не искам да казвам никой нищо, не искам да ви убеждавам в нищо. Тук изразявам лична гледна точка, това е на Иво Игнатов. Ако искате да инвестирате с Косто Ерич, вашите пари, вашето бъдеще, платформата, която сте избрали, всичко си е за ваша сметка накрая. Аз лично не бих постъпил така.
Така, аз лично не бих постъпил така и не го правя, когато инвестирам, защото според мен скоро Евелиджик е изключително глупава стратегия. Тази стратегия би имала смисъл само ако живеем преди времената от 1971 година, но сега сме вече и 2023 година. 1971 година се случва така, че парите са били обвързани към златото. Тоест, колко злато има на света, толкова пари мога напечатате. Те са обвързани едно към едно. През 1971 година президента Никсън в щатите премахва златото и връзката му с парите. И от този момент нататък в целия свят, тъй като долара е резервна валута на целия свят, всички могат да си печатат, централните банки и парите, колкото пари си искат, когато си искат, както си поискат. Ако вие напечатате дори едно евро, ще влезете в затвора, може би за едно доста дълъг време, доста дълъг период от време. Когато централните банкери го правят, няма проблеми. Вие обеднявате точно заради това нещо. Колкото и да бачкате, ако не бачкате умно и нямате работещ бизнес, ако не инвестирате умно, колкото и да бачкате 10 работи работите, винаги ще си бъдете бедни. Заради инфлацията, заради обесценяването на парите, заради това, което се е случило през 1971 година и ето защо Косто Евриджик е свръх тъпа стратегия. Тя не отчита инфлацията. Вие не можете да преборите инфлацията, като инвестирате едни и същи суми в едни и същи компании през един и същи период. Това е безумие. Това човек трябва да е тотално финансово неграмотен, за да го прави и за да го говори и за да го проповядва на другите хора. Това е илюзия. Това е глупост на максимална степен. Тази стратегия не струва, защото тя не отчита инфлацията. Написал съм го в едно единствено изречение тук. А и отдолу малко съм обяснил на момчето горе-долу, надявам се да го разбере, а инфлацията и нейният скрит за финансово необразованите хора инфлационен данък се трупат от 1971 година до сега. Косто Евриджик, трябва сте луди да го правите, но всеки луд с номера, всеки си прави каквото си иска, парите си негви. Но вярвам, че дори инвестирането с глупавата стратегия Косто Евриджик е по-добре от това изобщо да не инвестирате. Дори да инвестирате със стратегия, която ще загубите пари. Хората, които инвестират с Косто Евриджик, губят пари, но не го осъзнават. Те губят пари, но не го осъзнават. Те гледат числата, броя на парите, но не отчитат инфлацията. Казано по-просто, тенденциите през последните години са на всеки 10 години цената на всичко да се приблизително удвоява. Тоест, с едни 100 евро преди 10 години аз може да си купа два пъти повече неща, ако влеза да пазарувам хранителния магазин. Сега със същите тези 100 евро, ако влеза в хранителния магазин, мога да купя два пъти по-малко неща. А в момента с тази инфлация, която последните година и половина се разглежда, която е над 50%, вие може да го установите сами, като влезете в магазина да пазарувате. Сетете се преди година и половина, спрямо настоящата 2023, колко можете да купите с парите, когато влезете в магазин и колко можете да купите сега. Тоест може да купите много по-малко неща и всичко ви изглежда много по-скъпо. Причината фиатната валута, не обвързана към злато, Косто Евриджик стратегията в инвестирането е изключително тъпа. Тя не отчита инфлацията. Вие може да видите нещо на зелено накрая, по-голям приход в пари, в числа, но с тези пари числа ще можете да си купите много по-малко. Надявам се, че го обясних достатъчно простичко, така че всеки да ме разбере, дори и малките деца, ако те гледат това видео. По-надолу продължавам. Мое мнение е, че точно сега през 2023 е вероятно един от най-подходящите моменти за инвестиране. Защо? Защото сме в инфлация над 50%, в рецесия и цените на всичко на фондовата борса са яко надолу. След малко ще го погледнем. След като обаче балона беше напомпван жестоко с години. Балона беше напомпван от 2008 година, от финансовата криза до 2019, началото на пандемията, когато този балон беше супер напомпан с всички изляти фиатни пари. Вие като българи някой даде ли ви 1500 лева е така от въздуха? Предполагам не, обаче на американците и раздавах. Така, аз чакам от около 2 години да дойде този момент. Срива на пазара чакам. Чакам пазара да се срине, а това вероятно ще се случи в близко бъдеще. Никога до сега в моя eToro портфел не съм имал 25% от баланса ми заделени чакащи пари. Когато аз инвестирам на фондовата борса, аз не държа пари, които да стоят и да чакат. Аз непрекъснато ги въртя, обръщам, мултиплицирам, умножавам.
Не ги държа и не ги карам да мързелуват. Не ги оставам да си почиват. Постоянно върта парите в акаунта си. Разбира се, тук имам две стратегии, които съм описал там. Който ме следва в eToro или погледна моя профил, може да ги види, защото те са описани. Сега нека да кликна само на линка и да отидем на профила, за да ви покажа, че това, което говоря, аз го правя. Не съм от хората, които говорят неща, които не правят. Аз говоря това, което правя. Я, че бавно зарежда днес. Постае. Така, ето го. Заради нещо бавно зарежда днес eToro, може би има много в момента там. Много хора, които да извършат някакви операции. Това, за което си говорихме, ето ще ги маркирам така. Вижте, в момента само 4 са на илюзорна печалба. 4 от акциите. Казвам илюзорна печалба, защото тук нямате печалба, докато не си затворите позициите и докато не си вземете паричките. Това тук е илюзия. Това тук са едни числа, които се сменят всеки ден. Зелено, червено и така нататък. Както виждате, аз съм инвестирал, тук горе го пише, 24 компании към момента, защото нали, продавам, купувам, някои малка част от тях ги държа за по-дълъг период от време. Само 4 към днешния деца, плюс всичко друго е на минус. Ето виж, всичко е на червено. И в който е акаунт да влезете в момента, в която е платформа, нещата, нали, ако има достатъчно акции вътре, защото ако само 2-3 неща, може в този момент да са на зелено. Но повечето акаунти в момента са на червено и това е абсолютно нормално. Моят баланс, както виждате, ето го тук долу в дясно, никога не е бил повече от 1-2% вероятно. В момента 24-44%, което е почти 25%. И ако в следващите седмици, ако не се срине пазара, продам още нещо с добра печалба, ще стана дори още повече. Като в банката имам заделени пари, също да ги вкарам в инвестициите си в фондовата борса, когато пазара се скрине. Така, затваряме eToro. Ако случайно решите някой ден да инвестирате в момента и инвестирате в eToro, може да кликнете на линка на профила ми и да видите какво съм описал, какви стратегии използвам, как процедирам в бич пазар и как процедирам в меч пазар. В момента сме в меч пазар. Така да се махнем от тук. Сега тези пари и още много други банковата ни сметка чакат фондове пазар да срине, който ви казах преди малко. Това е момент, в който ще инвестирам мяко, защото цените на акциите ще са супер надолу, ще бъдат на безценица. Вие ще можете да купувате супер стойностни акции, ако разбирате, разбира се, как да ги определяте като такива и да ги вземате за никакви пари. Това е златен момент за трансфера на богатствата. Този линк трансфера на богатствата води към ето тази страничка, където пише важно, която не случайно съм сложил на втора позиция. Пак повтарям, това се случва на уебсайт investa.info. И ето тук накрая давам идея, ако аз бях на неговата позиция на това момче, с моите настоящи познания, какво бих направил? Вместо ако съм на 46, съм на 20, на неговата възраст, какво бих направил точно в този момент? Първо, ще започна да създавам своя резервен фонд. Стефан каза, че няма резервен фонд. Не може да си позволите да нямате резервен фонд. Резервен фонд, това са така наречените бели пари за черни дни. Аз съм говорил в предходни мои видеа за това. Вероятно някои от вас е гледали, вероятно не, за това набързо. Според повечето хора в миналото, резервния фонд, т.е. белите пари за черни дни, трябва да са парите, които ви стигат да живеете без да работите, без да имате никакви доходи и приходи откъдето и да е било за 3 до 6 месеца. Това вече не е вярно. В момента, в съвременния свят, всичко много бързо се променя. Инфлацията, инфлационният данък изяжда стойността на парите. 3 до 6 месеца беше валидно за преди около 15-20 години. В момента вие трябва да имате минимум за една година напред пари спестени, без значение дали са под юшека ви или в банковата сметка, и които пари не ги пипате за нищо на света. Тези пари стоят там, те са вашата финансова сигурност. Те ви подкрепят във всеки един момент, каквото и да се случи. Има само две събития, в които тези пари няма да ви помогнат. Първото събитие – война. При война тези пари няма да имат голяма стойност. И втората причина е хиперинфлация. Когато с 1000 евро, например, няма да може да си купите една дъвка. Това са двете възможности, за които аз се сещам към момент, които този резервен фонд няма да свърши работа. Във всичко останало в живота ви, този резервен фонд, бели пари за черни дни, ще ви дава сигурност и подкрепа, за да правите това, което правите, за да бъдете по-успешни и за да можете
с една идея да сте по-психологически уверени и да поемате малко повече рискове, защото това, което ви развива живота, ви помага, са именно рисковете. Две. Няма да използвам cost of averaging, а ще инвестирам спрямо икономическите цикли. И логиката към този период от време. Нещата се менят. Нещата се менят постоянно. И оцеляват тези, които са най-адаптивни и подготвени. Тези, които имат опит и тези, които вместо да питат Чичо Гугъл кое е вярно и кое не, мислят самостоятелно на второ и трето ниво на мислене. Не мислят ограничено. Ето някои въпроси, на които човек е хубаво да си отговори. И на много други, разбира се. Каква е икономиката сега? Какво се случва? Кое е най-вероятно да се случи в близките 1, 2, 3, 4, 5 години? Ма истина, ние как да знаем какво се случи след 1, 2, 3, 4, 5 години? Историята се повтаря. Циклите са едни и същи. Ако вие изучите какво се е случило в историята, в миналото на хората, много лесно може да определите и ще имате 90, дори много повече над 90% шанс за успеваемост да познаете, ако сте направили това нещо. Погледнете графиките, движението на акциите, цените, злато, сребро, каквото и да било. Изучете миналото и много лесно може да прогнозирате и бъдещето, защото нещата се повтарят. Нещата в живота работят на цикли. Кои са първите акции, които ще полетят нагоре, след като цикла се обърне, световната икономика започва да се оправя и да расте? В момента сме в спад, в един момент ще ударим дъното, после икономиката ще почне да се оправи и ще почне да растем нагоре. И пак всички ще харчат пари за глупости. Не всички. 95% от хората. И други подобни въпроси от второ и трето ниво на мислене. Тук е момента да си поговорим малко за това нещо, наречено критично мислене. Първо нека да кажа на всички от вас, критично мислене не означава негативно мислене. Критично мислене означава да мислиш самостоятелно, да си задаваш въпроси от различно ниво. Не от първо ниво на мислене, което правят около 80% от хората на Земята. Те мислят като... мислят елементарно. Мислят еднакво, мислят като стадо. Едни други 20% от хората на Земята са доста по-добре, а едни 5% от хората на Земята са... бомбонче. Та научете се да мислите критично, не негативно. Критично означава да мислите и положително, и негативно, между другото. Но след научете се да мислите критично, да се задавате различни въпроси от различна гледна точка, от различен ъгъл, погледнато към дадения обект, към дадената тема, с която занимавате, и търсете отговорите и вътре във вас и се допитвайте да по-успешните хора. Три. Ще работи главно върху себе си. Най-важната ви задача в целия ваш живот, независимо дали го разбирате или не, вярвате или не, е да се развивате. Ще работи върху себе си е инвестиция номер едно. И тя не е случайно инвестиция номер едно на уебсайт InvestInfo. Това е безброй пъти най-важната инвестиция във вашия живот. Защо? Защото всички други инвестиции, номер 2, която е в собствен бизнес, номер 3, която е злато и сребро, номер 4, която е в акции, номер 5, която е в криптовалути, номер 6, която е в имоти, земя и така нататък, и номер 7, която е земята всъщност. Всички тези инвестиции и всички други, за които евентуално са те по-малки, зависят от инвестиция номер 1. Инвестиция номер 1 е инвестиция в себе си, инвестиция в личностно развитие, инвестиция да знаете повече, да правите повече, да тествате повече, да можете повече, да давате повече и когато това стане, вие ще получавате повече. Вие ще имате толкова пари, че ще се чуете какво правите, дай ще ви бъдат проблем, защото ще се чуете къде ги инвестирате, за да ги запазите и множите. Но, за да получиш, трябва да дадеш. Дайте първо на себе си. Дайте си качествена храна, за да бъдете здрави. Дайте си спорт и разходки, за да бъдете здрави. Дайте си знания, обучение, тестване на различни неща, които ви интересуват, за да можете и умеете, за да правите да бъдете повече, за да давате повече и за да получавате повече. Затова инвестиция номер едно е да инвестирате в себе си. Личностно развитие, самоусъвършенстване. Инвестиция номер две
и върху бизнеса. Ето инвестиция номер 2. Това е собствен бизнес. Да имате собствен бизнес е едно от най-важните неща, защото ако вие знаете как да правите бизнес, който малко хора знаят, ако вие знаете как да правите бизнес, ще ви остават много излишни пари, които излишни пари може да инвестирате, за да може после пък парите да работят за вас, вместо вие да работите за тях. И докато бизнесът ви работи за вас, би трябвало хората, които имат бизнес, са хора, които не работят върху него. Те го управляват отгоре. Те не работят върху вътре в него. Повечето хора имат, казват, че имат бизнес, всъщност те си имат работа, която сами са си създали. Добрият бизнес е равен на вашата свобода и вашите свободни капитали за инвестиране и за още по-голямо забогатяване. 4. Ще продължа да се уча от успелите хора и да крада, в кавички, техните знания и опит. Безценно е и ви спестява десетки години, време, усилия, нерви и много пари. Това са 4 неща, които бих посъветвал Стефан да се замисли върху тях. Не да ги прави, защото той сам трябва да избере какво да прави, да се замисли върху тях. Неговият избор си е негова работа. И накрая завършам, обичам живота си, не бих променил нищо, но бих се изкефил да съм негата възраст с настоящите си познания. Ако аз съм на 20 години като него, сега те първа, дори с много малки средства започна да инвестирам, в момента ще бъда в пъти по-добре. Аз започна доста по-късно да инвестирам, а той на тази възраст се ориентира, просто не знам къде ще бъде на моята възраст този човек. Той ще лети в небесата. Не е необходимо, разбира се, не е необходимо да сте мултимилионери, не е необходимо да имате стотици хиляди последователи, и някакви такива прости его. Достатъчно да изкарвате пари, с които да си позволявате това, което искате да си позволите, и да ви остават достатъчно много, които да работят за вас. Отзаде. Като бек вокали. Вярвам, че съм ви бил от полза и така нататък. Успех, Стефан Иво Игнатов. Та това е, което исках да споделя с вас. Надявам се, че сте разбрали повечето неща. Както ви казах, между редовете на това, което аз пиша като съдържание, текстово и което правя като видеа, винаги има и доста скрити неща, които не са за всеки.